Здравейте, аз съм Георги Жеков и съм отново на гости в предаването Доброхран на здравният портал Здрав живот. Днес ще приготвим едно интересно плодово зелено смути и тъй като съм доста експериментаторски настроен, съм решил да пробвам една интересна комбинация от броколи, банан и фурми. Може повече от вас ще кажат за какво става въпрос, но тъй като аз до сега не съм я опитвал тази рецепта, ако все още я гледате, това означава, че се е получила доста приятна, за да бъде изобщо публикувана на сайта. Както всяко друго смути, това също ще се получи много лесно и много бързо. Използваме блендер, в който слагам на първо място бананчетата. Така, избрали сме два екземпляра, които са добре озрели, за да могат да бъдат достатъчно лесно абсорбирани след това от тялото ни. Така, слагам ги ето тук. И за разлика от предната рецепта, която сте гледали, за класическото зелено смути с магданоз, този път решихме да заложим на малко по-пикантната брокола, която не отстъпва по качество от магданоза и също съдържа достатъчно полезни, ценни за организма вещества. Така, формичките, както добре вече всички знаете, разбира се, тези, които са попадали на някои от рецептите, свързани с тях, са богати както на калци, така и на магнези или желязо и хранителната им стойност, както и веществата, които се държат, са доста приятни за нашите тела. В случая ще сложа 5 форми, за да може да придаде на леко пикантния вкус на броколата приятна смесица за особени рецептори. Имам една бутилка с водичка, която мисля да се сложа така, гледайки количеството цялата. Ето, наливаме си. И малко по-късно ще имаме възможност да видим докъде сме стигнали с нашия експериментаторски ден в студиото на Здрав живот. Така, пускаме. Така, имайки за предвид, че работим с един доста приличен блендер, може да кажа, че се справихме доста добре с смилането и най-малкото го докарахме на цвят. Но, което е по-важното естествено, е да видим как е станало на вкус. Така, може още малко да бъде смелен, но минутата на истината настъпва. В интерес на истината съм приятно изненадан от вкуса, тъй като предполагах, че броколата ще предаде един малко по-пикантен вкус, но изглежда, че формичките доста добре са омекотили нейния вкус. И всъщност бих казал, че се е получило по-добре, отколкото очаквах в действителност. Така че спокойно бих казал, че вече има един нов вид смути към всички останали, които правя. И смело би го препоръчал, особено на хората, които обичат да си похапват и броколи. Защо пък не в точно тази форма, която не веднъж до сега съм разбрал, че е може би най-добрата както и за нас, така и за малките личица, които много-много обичат с двете ръчички да хващат и да се опиват сладко-сладко от
хубавото плодово зелено смути. Това беше всичко от мен за сега. Благодаря ви, че бяхте с Доброхран, предаването на Здрав живот и с мен Георги Жеков. Бъдете здрави, на здраве и до нови срещи. И здравейте отново. Връщаме се няколко минути по-късно, след като почти е привършило нашото плодово зелено смути с броколи. И решихме да доекспериментираме нещата и да добавим вътре малко рожково брашно. Така, слагаме една и две лъжички. След което познатото упражнение с метърчето. Цък. И в случая няма нужда кой знае колко много да го бъркаме, защото вече е било достатъчно добре разбито. Опитваме отново. Този път би трябвало да е с един леко приятен шоколадов. Не само цвят, но и вкус. Читатели на рожковото брашно, смело бъркаме и ножичката и една прекрасна добавка към това, което направихме. До скоро! Приятно съм изненадан. Честно казано, много ми харесва.